Какво трябва да имаш? Твоя сайт за услуги. Един добър сайт трябва да бъде ясен, структуриран и да води потребителите към действие. Ето основните елементи, които не бива да липсват. Начална страница. Включи кратко, ясно описание какво предлагаш и за кого. Използвай заглавие и подзаглавие с конкретна полза за клиента. И не забравяй да добавиш Call to Action. Като например, свържи с нас, заяви съдействие или друго специфично за твой бизнес. Страница за нас. Представи себе си или екипа. Кой си, с какво се занимаваш и каква е твоята мотивация. Включването на снимка или личен елемент ще изгради доверие в читателя. Ако имаш интересна или въздействаща история, може да я споделиш тук. Страница с услуги. Подреди ясно всички услуги, които предлагаш. Структурирай ги с заглавие, кратко описание, ползи, процес, цена и не забравяй бутон за действие. Добре е да имаш и визуален елемент, като снимки, иконки или илюстрации. Отзиви и препоръки. Включи реални мнения с имена, снимки и контекст, ако е възможно. Добавянето на линкове към Google или Facebook ревюта ще повиши доверието в твоите потенциални клиенти. Окей, това видео май стана много дълго. Последвай ни за част 2.